Днес ще ви науча как да направите персонален бот, който да използвате в класната стая. Платформата се казва Mizu и е много приятна. Защо? Препоръчваме, защото в нея учениците могат да достъпват без акаунт, с QR код или линк. Те могат да изпълняват определената роля от учителя, като работят с чатбота, да получат оценка за това. Този процес на оценяване е автоматичен и може да се получи и обратна връзка. Когато стартираме платформата, пропуснах да кажа, че е безплатна за учители, е необходимо да направим акаунт с бутончето, което е посочено. Самото достъпване до платформата може да стане и с акаунт, Google акаунт, ако вие имате. Аз имам и го използвам. Когато съм активирала акаунта си, мога да активирам и профила в Mizu. Влизайки в Mizu, сега тук вие виждате моя профил, можете да си го настроите, но за да направите ваш чатбот, трябва да изберете съответно бутона "Построй чатбот". Когато трябва да построим чатбота, препоръчвам да изберете по подразбиране, за да можете да направите настройки каквито вие желаете, а не да чакате изцяло на изкуствения интелект. Настройките се състоят в попълване на един шаблон, който има инструкции. Ако те са на английски, вие можете много лесно да си ги преведете. Трябва да попълните име, трябва да дадете инструкции какво точно трябва да прави този чатбот. Съответно, трябва да изберете клас, за кой клас е. Трябва да изберете как ще се казва бота и съответно да сложите изображение. Когато решите да сложите изображение, имате две възможности. Можете да накарате изкуствения интелект да генерира такъв или пък да качите изображение от вашия компютър. Следващата стъпка е да добавите правилата, които вашия бот ще работи, ученика. Не забравяйте обаче да сложите и български език, защото иначе ще ви пише на английски. Хубаво е да се напише много добро приветствено съобщение, в което чатбота да окуражава и да направлява ученика да задава въпроси. Когато сте готови, вие трябва да изберете бутон "Публикуване". Можете да не го публикувате веднага, да запазите и после да се върнете и да работите, но с публикуването пред вас ще излезе какъв да бъде вида, дали да бъде частен, само вие да го ползвате, или публичен. И след това излизате в профила и ето го, първият компютър на Джон Атанасов. Значи имате възможност след това да го редактирате. Важното е, разговорите с учениците се водят във вид на сесия, така че вие трябва да създадете сесия, да поканите вашите ученици и да проверите работата им, като им пожелаете следващ урок.